Човекът, който виждате на екрана, твърди, че е контактьор и че контактува с представители на извънземните цивилизации. Случая го разследва колега уфолог от Белорусия. Михаил Елцов обяснява как е започнал контакта му с поява на ярко светещо кълбо. Той живее в отдалечен район на село Чертигово и освен това води скромен, така да се каже, обикновен живот. И както той заявява, необходимо е търпение и ето човека обяснява с какви способности е надарен, а сега внимавайте, това е колегата уфолог, той е много интелигентен човек и е разследвал случая много добре. Вижте сега за какво става въпрос. Отчетливо се вижда, че контактьорът поднася вестник и със силата на мисълта го запалва. Може да се обърне внимание, че контактьорът е поставил вестника върху някаква тавичка и тогава упражнява своята способност. Ето виждате с каква лекота. Някой може да си помисли, че благодарение на движенията на ръцете, но определено от втория случай на запалване на вестника се вижда, че човека го пали с силата на мисълта. Аз ще прокоментирам нещо интересно. В резултат на над 30 години мои изследвания в сферата на уфологията има доста такива случаи. Особено случаите, а мене са ме вълнували най-вече случаите с появата на стигми по ръцете. Вие знаете, имаше един италянец, който обиколи малко страни в света и показа стигмите, които е получил като раните на Христос. Той, мисля, че беше Джовани или как беше, не си спомням, той и досега е жив. Освен това, стигмите не изчезват от ръцете си. Но факторът или феноменът самозапалване е много интересен. Има случаи по света на самозапалване на хора. И защо ли казваме самозапалване, като това не е правилният израз? Просто хората, независимо от това къде се намират, в какво време на денонощието става този акт, изведнъж пламват в огън. Изгарят само телесните части. Дори дрехите на пострадалите, вие ще видите и тук в този материал, не са засегнати. Да не говориме за вещите в помещенията. Например, дали ще е маса, дали е креват, дали пот. Значи, ние си имаме работа с твърде особен вид енергия, която изгаря само човешкото тяло. Още нещо. Напоследък в Китай, в някои от манастирите на Китай, монаси започват да се самозапалват. Те излизат на площадчето в самия манастир, правят специален ритуал, концентрират мисълта си и в резултат на силното си желание да изгорят живи, те се самозапалват. На въпросите, които са им поставили защо правите това, те казват, защото не искаме да видим каква трагедия ще изживее цялото човечество. Самозапалването става спонтанно. То обхваща мигновено цялото тяло и най-накрая от тялото остава един овъглен труп. Въпреки, както казах, че температурата е доста висока, тя не гори материални обекти. Нито дрехите, нито това, което е около запаления. Има и още нещо. Феноменът самозапалване е интересен и с това, че възпроизвеждайки огън,
самите контактьори или самите потерпевши на феноменалното самозапалване не могат да обяснат на какво се дължи и как предизвикват този феномен. Аз ще продължа с видеоматериала да не дразна вашето търпение, за да разберете колко интересно е от тук натам. Не изключвайки камерата, уфологът фиксира всичко, включително и запалването на чаша вода. Печелите ви, уважаеми зрители, които знаете руски. Виждате, на записа е фиксиран момент, когато чашата с вода изведнъж започва да гори. Самият уфолог пита въпросният дали в чашата не е сипал керосин или друга запалителна течност. А той му казва, може да опиташ, това е чиста вода. Ето, гледайте сега внимателно. Виждате колко интересно водата спонтанно изведнъж се запали. Това нещо Константин Юрченко е уфологът изследовател, е поставил друга чаша с вода, защото естествено той трябва да се обяви категорично, че феноменът е факт. Ето и този път. Вие виждате продължение от записа на уфологът Юрченко. Човека казва, че е дълго да се разказва по този въпрос за контакта му с извънземните представители и започва от случая, който се случил за първи път. По данни на Михаил Елцов, това се е случило една нощ, когато той видял в прозореца или бил събуден от ярка светлина. След това той излязъл и забелязал същество, което стояло там отпред, където посочи. Нищо не се виждаше от този човек, освен силуета на тялото му и очите му, голями черни очи. От този момент аз започнах да му вярвам. На мен ми се струваше, че този се опитваше нещо да ми каже. И в последствие ми се струва, че съм изгубил съзнание. По-късно Михаил Елцов отново забелязал пришелеца недалече от своя дом. Но тогава той забеляза ли огромен светящо кълбо. Ето какво казва уфологът, дори дърветата отгоре, клоните по височина, били срязани от това кълбо. Прелитайки това кълбо над дърветата, той ослепил Михаил Елцов с ярък лъч светлина. Уплашен Михаил Елцов се заключил в дома. Это произошло в тот день, когда появилась НЛО. Не знаю, что это было. Или плазмоид, или молния. Но, во всяком случае, мне кажется, что это было... Михаил Елцов обяснява сега как огненото кълбо влязло вътре в стаята му. Ето, виждате го. Вие виждате светящ обект, приличащ на обикновена Когда исчезло НЛО и эти непонятные шары, я вернулся в дом, чтобы успокоиться. Я прилег в постель. Човек обяснява, че в резултат на тези изживявания по-късно той легнал да спи в леглото си. Това го е направило страх и в този момент, когато погледнал към масичката, виждате,
той запалил вестника, който стоял там. Михаил изгасил огъня в розетку и лег обратно в постель. и легнал обратно в леглото си. Схватив телефон, Михаил Ельцов сделал несколько снимков. Вначале Вземайки телефона си, Михаил Елцов направил няколко снимки на обекта. А в последствие обекта зависал точно над кревата му. Был большой яркий огненный шар. От него исходило очень Това беше голямо огнено кълбо, от което излизаше светлина. именно меня. Я поднялся из постели, чтобы выйти из дома, но на пороге Аз станах от леглото меня и ударил в спину. и тогава отзад в гърба ме удари мощна енергия. Электрошок. Нещо като електрошок. Забележете, уважаеми зрители, утро на полу, какво е станало с гърба на Михаил. как выяснилось в больнице, это был след от мощного электроудара. Както установили в болницата, това били следи от мощен На електроудар. следующий день врачи говорили о сильном ожоге. И что На следващия ден лекарите казали, че Михаил е получил силно изгаряне на гърба си. Михаила хотели Ето положить в какви больницу. рани. Однако, по его словам, раны на спине Предложили му да остане в болницата, но в този момент раните изведнъж сами, от само себе си, започнали да зарастват. буквально на второй день раны затянулись и остались только Буквално на втория ден раните се затворили и останали само белези. Этот след на спине контактера заставил уфологов засомневаться в том, что это может быть связано с пришельцами. Ведь хорошо известно, подобные следы на теле человека могут остаться после удара молнии. Той започнал да се съмнява дали тези следи са в резултат на контакта му с извънземните, защото такива белези остават в резултат на силен електроудар. Но я не верю, что это молния. Когда он Но аз не вярвам, че това е кълбовидна мълния. появилось ощущение, что он хочет войти со мной в контакт. Аз мисля, че това е същество, което искаше да влезеш с мен в контакт. Который сам Михаил Ельцов склонен считать посланцем внеземной цивилизации, в доме остался след. Там, где Дори в дома на контактьора на двери, останали следи. Видяхте изгорената врата. полтора прошло, как мы с ними столкнулись, но я до сих пор не могу понять, кто они. А с ними вы не говорили? Не говорили. Той обяснява, че дори до сега не е разбрал какво е било това и дори ако е същество, което... послушайте, това е много Связи с интересно. потусторонним миром, контактер говорил о длинном тоннеле, с помощью которого пришельцы преодолевают пространство и время. Ето, виждате още едно потвърждение за така наречените тунелни структури в Вселената, по които извънземните се придвижват с мигновено със свръхсветлинни скорости. Куда летите? Первый раз Те му предложили да го вземат със себе си, они меня услышали. но той отказал, помолил им се да не правят това и те го оставили. Вы не делали моих ошибок и держались от них подальше. Конечно, я не ожидал при первом знакомстве услышать... Аз, разбира се, при първото запознанство не вярвах на всичко това. Верил. Ну, кстати, и он тоже понимал это. И той, между другото, разбираше това. Тоже пирокинез, то, что он смог вызвать огонь, это заставляет задуматься. По словам Михаила А Ельцова, самият феномен пирокинеза заслужава да се замислим. он обнаружил в себе еще до того, как был похищен пришельцами. А тази си способност да запалва той открил още преди да се срещне с самите пришелци. Оно было моего роста, руки, ноги. Но я не Съществото било високо колкото него, Я услышал също има ръце, крака. Словам Михаила Ельцова, пришелец говорил ему о том, что люди не хотят Ето и выйти на за това, пределы своего уважаеми зрители, обърнете внимание. не сделать. По думите на Михаил Елцов, съществото му говорило, че ако човечеството
не се раздели с консерватизма си, Понимаете? много скоро ще изживее сериозни катаклизми. Говорят, я не физик, не математик. Разбирате ли, аз не съм нито физик, нито математик. Представьте себе существо, которое только что пыталось вас убить, говорит такие Но вещи. представете си същество, което влиза в контакт с вас Потенциально разумной расы. и започва разумно да Это контактува. тяжело поверить, но пришельцы говорили ему, что людям нужно отойти от дискретности, то есть перестать делить мир на понятия и атомы. Иначе мир развалится, как карточный домик. Во время нашей последней встречи Михаил рассказал, почему контакты происходят в строго определенные дни. По его мнению, это связано с фазами Луны. Ето и това е много важно, че контактите на Михаил Елцов с извънземните не стават винаги, а стават точно в последната третина на Луната. Это подсказали они. Извънземните му подсказали, че Луната пази Земята, а точно в последната си трета фаза Луната вече няма енергийна възможност да пази Земята и има опасност ние да получим енергийно въздействие от космоса. Луна защищает Землю. Ето, Луната защитава Земята, Фазе она открывает планету. но в последната си трета фаза тя открива планетата към космоса. Удалось сделать очень важное предсказание, можно сказать, открытие, которое то него никто не мог сделать, хотя оно лежит на поверхности. Все эти контакты возможны только в третьей фазе Луны. И в это время людям нужно быть особенно осторожными. И колегата уфолог потвърждава, че ето забележете сега много важен момент в края на материала. Когда я приехал к нему, дом был опечатан. Местные жители В резултат на поредна среща, за която са били оговорили с уфолога, той отишъл при него, но домът му бил запечатан. Останки Михаила Ельцова были обнаружены в его доме на деревянном полу, который, по идее, также должен был сгореть. Однако остался... Ето виждате, Михаил Елцов лежи мъртъв на пода на своя дом. И сега ще забележите, че самите огнени рани са поразили само неговата плът, но не и дрехите. Выгорела грудная клетка и остались нетронутыми одежда и ноги, обувь, в общем-то, которые тоже должны были сгореть. Как это можно объяснить? Однако на фотографиях с места гибели Михаила Ельцова мы видим, что уцелел не только деревянный пол, но и Ето, ковер, водещия и даже обяснява фрагменты много добре, одежды по че оцелела е не само одеждата на Михаил Елцов, а въобще подът и помещението, в което се намира. Сказал, что хочет избавиться от этого, потому что чувствовал, что это, в общем-то, опасно для него. В една от предишните му срещи Михаил Елцов е споделил с колегата уфолог от Белорусия, че той иска по всевъзможен начин да се освободи от това бреме. Изглежда е предчувствал какво ще му се случи. Уважаеми зрители,